Здравейте, аз се казвам Спас Керимов и съм студент по медицина, пети курс в Медицински университет София. Аз съм Елена Стефанова и съм от същия випуск на Спас. Днес ще се опитаме накратко да ви представим нашата организация, която се нарича Асоциация на студентите и следователи. Накратко, АСИ. Да. АСИ е съвсем млада организация, по-малко от година е нейната история, но целите, които има, са много големи и според нас те са наша лична кауза и ние имаме огромното желание да ги осъществим с колкото се може повече студенти, които споделят нашата визия. Нейните основни цели се съсредоточават в това да помогнем на все повече студенти да бъдат по-образовани, да бъдат по-критични и да бъдат по-целенасочени в висшето си образование. Като искаме да започнем с медицина, дентална медицина и фармация и ако успеем да се развием добре и намерим, така да се каже, ноу-хау, ще се радваме това нещо да бъде приложено и в всички останали специалности. Какъв е смисъл от това НПО и защо го правим? В общи линии много часове сме прекарали в това да коментираме не толкова това какво не ни харесва, а как можем да го променим. От какво всъщност се нуждае един студент и как точно ние можем да се подготвим за това, което ни предстои. Как ние можем да бъдем по-конкурентно способни. Как? Първо, трябва ни повече практика. Второ, трябват ни по-задълбочени знания. Как ще ги направим тези по-задълбочени знания? От една страна можем взаимно да си помагаме, да си обясняваме един на друг, да се събираме. От друга страна можем да ходим на конгреси, където да представяме научни разработки или просто да бъдем зрители. И още нещо ни трябва. Трябва ни среда. Среда, в която ние да разцъфнем. Основен момент е във всеки един град, в който има студенти, да има академичност, която да бъде реално илюстрирана в библиотеки и читални. Взаимопомощта между студентите, срещите с преподаватели, специалисти и професионалисти са първото стъпало, което ще гарантира, че студентите са излязли от рамките на образователната система, че са положили повече усилия от обикновеното. Следващия етап е придобитите познания, които са провокирали идеи, мисли, въпроси, да бъдат представени на едно място сред други такива студенти, които също имат идеи, мисли и някаква потребност да ги споделят, те да бъдат чути. Членството към АСИ е по-скоро да се съберем и редовно да обсъждаме нещата, които искаме да променим и начините, по които можем да ги направим. Както в сферата на медицината, така и в сферата на фармацията, така и в сферата на денталната медицина. Заедно София, Варна, Пловдив, Плевен, Стара Загора, всички заедно да се обединяваме и да преценяваме как можем да подходим към ситуацията. Ние няма да броим членове, членска маса, нито ще издиряваме за привилегии, за позиции и постове. Няма да има членски внос. Да. По-скоро искаме хората, които ще бъдат част от АСИ, да оформят АСИ, да придават на АСИ идеите, които те имат и да използват АСИ за реализиране на идеите си, за чуване на тяхното мнение, да използват организацията за това те да се чувстват добре, като променят положително студентската общност. Благодаря ви, че отделихте тези няколко ценни минути, защото времето за един млад човек може би е най-ценният фактор в живота му. И наистина се надяваме да станете част от нашата кауза и да станете част от цялото това преживяване, да се борим и да променяме и да виждаме плодовете на промяната. Много ми хареса, казва Спас.
Абсолютно заедно можем повече и заповядайте. Нека да видим какво ще се случи. Чао! Чао, чао!